Нова освободиха под домашен арест прокурора Димитър Захариев. Разследване на Нова ви показахме магистрата във връзка с криминално проявени лица, задържани за рекет и за отвличания. Мария Никол следи тази тема. Съдът намери доказателства за траен контакт на магистрата с единия от криминално проявените в групата. Камен Балбозанов в куката. Видя и опасност плевенският прокурор да попречи на разследването, ако остане на свобода. Но заради подагра го пусна за домашно лечение. Пред камерата на Нова преди седмици Захариев отрече да е участвал в охранителна дейност и да се е срещал с криминално проявени. Не съм участвал в подобен вид дейности. Заедно с криминално проявени лица, формално и неформално в Плевен. Нито формално, нито неформално. Сега в съдебната зала той спря да отрича всичко. Имал познанства, но те не значили нищо. Влязал в охранителна фирма, но само докато бил временно отстранен като прокурор. Но казва, че няма доказателства лично да е заплашвал фирми и хора и не е виновен, ако някой си служи с името му. Това твърди и адвокатът му. Не мога да се съглася с това, че има обосновано предположение и ще си упражним правото по закон. Казва Оливия, господин Захарев, какво е правил с хора като куката и бокс? Вижте, аз не мога да коментирам каквото и да било касаещо факти. Не мога да коментирам какво ми е споделял господин Захарев. Аз съм негов адвокат. За новините на Нова, Марин Николов.